Рокерите бяха посрещнати от бургаския братски клуб Black Sea Hooligans MC. Нощните вълци се разграничиха от политизиране на визитата си и не коментираха информацията, че клубът им е финансиран от Кремъл. Те потвърдиха обаче, че подкрепят президента си Владимир Путин. Ние подкрепяме просто това, което прави нашия президент и открито казваме това, което не ни харесва. Точно сега за пръв път политиката на президента стана адекватна. По традиция беше извършен водосвет за здраве. В знак на отрицание на политическата пропаганда и в знак на дружба и обединение двата братски клуба посъдиха Липа. Техният поход е в цяла Европа, чисто мирен, чисто мотористски. Твърдят, че няма нищо политическо. Засажда дръвче в памет на загиналите руснаци. В същото време протестиращи украинци срещу руските мотористи се събраха на изхода на Бургас. Заради конфликт с присъединили се привърженици на нощните вълци от патриотичната организация Български воински съюз Васил Левски са задържани 16 души от двата лагера. Те са откарани в най-близкото полицейско управление за показания. Откъде ще минем, няма да кажем, защото, както знаете, нали, всяка любов има и омраза. Има хора, които в момента ни чакат. За съжаление ще бъдат много неприятно изненадани, няма да ни дочакат. Имаме се съвсем друго трасе изградено, откъдето ще минем. Полицейски кордон съпроводи нощните вълци към един от изходите на Бургас. Страната ни е първата от така наречения мотомарш Славянски свят, който нощните вълци започнаха на 23 юни. Походът на мотористите, чиято група продължава да расте с присъединяващи се и български рокери, ще продължи към Троян и Връх Шипка. А в петък мотористите ще стигнат и до София.